станал разлив на азотна киселина. Какви мерки са били предприети? Идвало ли е тук пожарна? Какво се е случило? Значи, след като е станал разлив по време на транспортиране, веднага е подаден сигнал на телефон 112. Реагирали са много бързо, съвместно експерти от община Димитровград са дошли на мястото, пожарната и РИОСВ Хасково. Безопасено е мястото веднага. Разлива е станал от една от фирмите, която транспортира, занимава се с химия, с химически материали. Тази фирма от кога работи до сега? Вие чували ли сте за инцидент да допускат подобно нещо тук в района? Не, до сега не сме запознати да се е случвало нещо подобно. Фирмата работи от доста години, предполагам 15-20, не мога да кажа точно. За първи път се случва такъв инцидент. Вас уведомиха ли ви, казаха ли ви дали има опасност за населеното място? Вие притеснявате? Не се притесняваме, мястото е обезопасено, няма опасност за местното население. А кой е подал сигнала за разлива? Не мога да ви кажа. Вие сте разбрали съответно за инцидента и сте предприели действия преди да дойдат институциите. И когато дойдоха институциите, вече се неутрализираше на местото. Доколкото разбираме, са взели почвени проби от района на разлива. Ами може би са взели, да. Които предполагам, че ще ви запознаят в последствие какви са резултатите, евентуално за съставяне на някакъв административен акт. Точно така. Инцидента, при който се спука бидон, беше натоварен на автомобил и изпълнявахме поръчка на наш клиент за азотна киселина, която за съжаление изтече по време на транспортирането. Бидоните, които ползваме, гледаме да са добри, но все пак ние оставяме на много клиенти, които не ги съхраняват и ние не знаем как ги съхраняват. Просто след време ги подменяме. И когато ги върнат при нас, е неизбежно да се получи такова нещо, защото ние не знаем как е съхраняван бидон. Работя и по този въпрос, вече да мога да в тяхните си съдове да я прехвърлям киселината, без да използвам тяхне съдове. Отделно предприемате и други мерки, за да гарантирате сигурността на обекта? Да, точно така. Това е една част от започнатия. Тук в тази част ще се събира каквото изтече от неизбежно. Има който и да каже, че няма да има изтичане на киселина. Не мога да му обещая такова нещо, но за сметка на това пък мога да го събирам и да го неутрализирам в съдове, които съм започнал тук тази дейност. Това е неизбежно изтичане в малки количества? Малки количества говорим, да. Говорим за малки количества, но после, и за да като неутрализираме и да измием с вода, това нещо трябва да се събере някъде, за да може да не изтича в почвата.